тебе! Филяка ме побеждава по фенове, но ето сега е шанса да обърна резултат. О, не, брат, сега. Остава, йоу, Бургас! Бургас, площад тройката. Тук сме, чакаме само вас. Може и без айде да си дойте по джапаки. Кажи нещо на хората, Лео. Днес сме в Бургас, площад тройка. Тройката, защото сме трима само, не повече от три. Заваряваме. А вие къде сте, а? Много е жега, бе. Днеска го даха, впрочем, най-горещия ден. И днеска, впрочем, е и международния празник на бирата. Така че на здраве на всички. Жете знае защо. Да говориш и кажи нещо на хората. Това е интересно. Ще го запомнат. Дами и господа, тази вечер ви представям вълшебното зелено копче. Натискате копчето и цялата палатка с артистите става дим и мъгла. Силни аплодисменти за български спортен тотализатор да ви чуя, който ни събра всичките артисти тук. Тази година празнуваме 60 години на български спортен тотализатор. Традиционно правим милионери, като играят и спорт, тото помагате и на българския спорт. Тази вечер обаче ще ви пеем със страшна сила. Окей, добре, окей, добре. Където ни открадна Азис. Слънцето горещо е, а кожата ти пари. Летни филести са секви бадами, върви по плажа. Толко се кефа, че съм с тия пичове, много са сладки. Хареса ли ви Лео как говори? Добре, сега една песен, две следи. Те понеже говориха до сега не спи да говорят, аз ще спея нещо по мото. Беше слънчев ден случайно. Yes, baby. И потърсих с теб забравен, приятна любовта.